Странно. Тихо! Обещавам ви глас, а кажете ми от вас, драги господа и дами, обещавам ви глас, а кажете ми от вас, драги господа и дами, някой чува ли пък да мами? Заповядайте на 13 май от 10 часа в Дома на културата Борис Христов, за да ви представим Сън в лятна нощ в помощ на онкохематологичното отделение Свети Георги. Ако искате да помогнете, запитайте този за пиеса. Участвали сме в нова акция сега с картини. Тази година ще е за първи път в театър. Съществува известна пропаст между децата, които са добре, и децата, които са в нужда. От 19 години British International School Classic се бори да запълни тази пропаст. Децата имат нужда от нас и от нашата помощ. Трудихме се с една единствена цел. Да, това е една кауза, на която ние много държим. Те се нуждаят от нас. Ние имаме всичко, а някои деца нямат нищо. Нека дадем шанс на всички деца да са щастливи. Едно училище! Класик! Един клас! Ние! Една пиеса! Сън в лятна нощ! Една кауза! Това добре ли беше?